си толкова прекрасна. Мяу, ти си толкова прекрасна. Поисках съвет от своя лекар. Вдигни телефона, ми каза и не му мисли. И смятам да спечеля твоето сърце. Няма ли да ме пустиш в дома си? Мяу, ти си прекрасна. Мяу, ти си толкова прекрасна. Поисках съвет от своя лекар. Отиди при нея, каза ми и не му мисли. Имам нужния чар да спечеля всяко момиче. Но когато се появих на вратата ти, ти ми каза довиждане. Момче, по-добре не се опитвай да ме впечатлиш. Обърни ми внимание. Обърни ми малко внимание. Краката ми се подкосяват и не знам какво да правя. Знаеш ли, имаш прекрасен глас.